Здравейте, аз съм Стаси, 12 клас съм, уча в първа част на математическа гимназия и съм доброволец към образование без граници от година и половина вече. За първи път научих за проекта на организацията за превеждане на Khan Academy преди 2 години, когато се запознах с част от екипа на една конференция. Тогава ми стана интересно, защото видях възможност да превеждам астрономия и космология, който е един доста интересен дял за мен, който не бях имал възможността да разуча. Същевременно исках да съм полезна с уменията си по-английски. Освен това, каузата ми се стори много готина, просто защото има много хора с умствен капацитет и наистина възможността да научат всичко на това ниво, но без необходимите ресурси. Макар че започнаха да се появяват еквиваленти от части на български вече на това, което е достъпно на английски, все още има доста работа в тази посока и се радвам, че успях да използвам Khan Academy за своя доброволчество в наградата на Херцогина Единбург. Трябваше да правя нещо в продължение на година. Аз избрах това като кауза, проведох 40 клипа в моя раздел и съм много доволна. И се надявам, че наистина съм помогнала на някого.